Здравейте, скъпи приятели! На първо място бих искала да кажа едно голямо благодаря на създателите на алтернативния пазар за будни души. Големият събор е една прекрасна идея за обединяване и взаимопомощ, както на вече тръгнали по пътя на осъзнаването, така и нова възможност за онези, които ще предприемат пътя към себе си, пътя на личното опознаване и развитие. Казвам се Десислава Мартинович и съм родена на 2 ноември 1974 във Варна. Завърших гимназия и записах право, но поради лични причини прекъснах след 4 успешно положени семестра. Имах желание да продължа юридическото си образование на по-късен етап. Междувременно се омъжих и се здобих с дъщеричка, която за много огромно съжаление почина на година и половина. Мъката по нея ме потикна да имам повече деца. Така на 26 години бях майка на 3 прекрасни сина. Желанието ми да продължа да уча остана на заден план. Трудните моменти в живота не успяха да ме сринат. Продължих да търся начини да помогна на себе си и на другите да се справят и да заживеят както по-щастливо, така и по-осъзнато. През следващите години пътувах много из Европа, както и из цяла България. Натрупах опит в комуникацията с различни хора и реших да продължа да се образовам, водена от желанието си да бъда полезна. През 2013 се преселих в Австрия и завърших образование за медицински консултант и асистент. Работих известно време на информацията в архива, както и като преводач от български, руски и сърбо-хърватски в болница. По-късно ме наеха в дом за стари хора, където въпросите за смисъла на живота започнаха да ме занимават все повече. Желанието ми да намеря верния път към благосъстоянието и личното развитие ме мотивираха да завърша курсове за позитивна психология, НЛП, хипноза и арт-терапия в Немска академия. Продължавам да вярвам дълбоко в една общочовешка мисия да си помагаме и подкрепяме, както и в огромната сила, носена от всеки от нас и е способна да прави чудеса. Автор съм на 2 книги за самопомощ, Урокът или Пътят на душата и Диетата любов. Книгите може да поръчате както лично на мен, така и в книжарници Хеликон, Озон.бг, Стор.бг и Виделина. Също така изработвам лечебни картини с ангели, собственоръчни свещи и сапуни с различни аромати. Предлагам лични и онлайн консултации, в които използвам различни методи на опознаване и осъзнаване, като астрология, нумерология, карти, както и различни лечебни методи с творчество и музика. За край бих искала да ви разкажа една кратка история, която е част от 3-та ми книга. Една душа завършила земния си път, а един въпрос продължавал да я мъчи. Запитала сама себе си. Кой ме опозна по време на този ми земен път? Настъпила тишина. Душата нямала отговор. Тогава се запитала. А аз опознах ли се? Тогава заплакала. Заплакала за пропуснатото време и за възможността да опознае най-важният човек в живота, а точно самия себе си. Днес бих искала да ви задам този въпрос. Познавате ли се? Отговора на този въпрос се опитвам да намеря с всички, които се обърнат за помощ към мен. Благодаря ви. Желая ви преблагословен ден.